Ена с новия си албум. До теб! На 19 октомври музикантите от рок-групата Big Mama Scandal представиха своя най-нов албум By You, с което припомниха на феновете си, че не са забравили за тях. Още през 1991 година с излизането си на музикалната сцена, момчетата стартират с големи концерти из цялата страна, а малко по-късно се здобиват и с награди като най-просперираща група, най-добър албум и други. И от тогава до сега не спират да изненадват своите фенове. Новият албум До теб отново е на английски, а всички текстове са на вокала на групата Иво Гочев. Вижте как мина купона, кои бяха присъстващите и какво сподели самата група за албума си пред камерата на шоу Елит. Винаги съм искала да ви питам, защо Big Mama Scandal? Кой избра самото име на групата? Аз го избрах и обикновено отговор трябва да бъде защо не е. Но ако трябва да влезнем в подробности, искахме на времето да бъде нещо различно за България, понеже българските имена на рок-групи бяха предимно с една дума. Какво ще ми кажете за новия албум, който ще представите тази вечер? Як албум, който е предназначен предимно за чужбина. И в момента правим промоция на този диск в София. Какви песни сте включили в него? Най-различни. Най-различни. Има тежък рок, има мелодичен рок, има балади, има така малко привкус на пънк, ако може така да се каже. Аз не го определям точно така, но според някои хора е така. Мога да кажа само, че преди 10 дена подписахме с английска PR промоутърска компания, която има доста солидни позиции на територията на Англия. И предстои евентуално този диск да бъде, има вече реквести за радиа в Франция, Германия, Италия и Испания. А къде публиката по-добре ви приема и къде вашата музика по-добре се харесва? Навсякъде, дори при чужденците. Там най-добре, да. Определено при чужденците най-добре. Значи аз малко трудно мога да говоря на този въпрос, защото през годините българите много добре са ни приемали. Но напоследък нашата дейност е свързана предимно с издаване на песни в чужбина. Така че това, което излиза в момента в България, като благодарение на вас, би могло да бъде насочено вниманието, малко по-голямо внимание към този албум, който е записан в България, а издаваме някои неща в Америка.